от Пловдив. Това е България днес. Съвместна продукция на БНТ Свят и 4-те регионални телевизионни центъра в Пловдив, Варна, Русе и Благоевград. Ето и какви са новините от града и региона до този час. Пловдив, госпожа Петя Голгова, в чието ресор е туризма. Добър ден. Добър ден. И инженер Любозар Фратев, който е председател на съвета по туризъм в Пловдив. Добър ден. Добър ден. По-късно в предаването по скайп ще включим и госпожа Весела Цолова, която е директор на програма България ви очаква. При колегата Румен Бахов на пряката ни линия в Стария град също има хора, които имат желание да се включат в дебатите по темата. Румене, здравей, ще те помоля да представиш твое. Тогава пак ще се върнем при вас. Вероятно да стане ясно най-напред къде отидоха парите за Калдъръм. Да, добре. Госпожо Гогов, къде отидаха парите за Калдъръм? Много внимателно слушах госпожа Райна Петрова. Трябва да кажа, че тя постави 7 теми. В тези 7 теми обаче си личи нейната сериозна подготовка. Интересно, тези мои колеги са 4 срещу мен, но аз ще отговоря и на 4-мата. Подготвили се много сериозно. Първо бих искал да кажа, че представянето на Пловдив, госпожо Петрова, е правено от всички нас. И в Брюксел, и в Италия, и навсякъде, където сме били, сме представили Пловдив. Допълнително искам да кажа, че маркетинговата стратегия на дирекция туризъм включва посещение на абсолютно всички борси, както в България, така и в чужбина. И рекламирането на Пловдив като туристическа дестинация. Не напразно, за това се заделят доста пари именно от програмата по туризъм. Вие казвате, че сте представила. Да, знам. Аз бях на тази презентация, ако се спомните, съдейства включително в Екселсиор, когато италианците бяха на гости тук, и присъствах на тази презентация в Пловдив. Благодаря ви, че сте го направила в Рим. Това, което искам да кажа, че ние сме един екип. Разбира се, че ще си хвалим града. Толкова по представянето. Сега археологията. Секунда да ви прекъсна, госпожо Голова, секунда, тъй като виждам, че госпожа Весела Цолова е на линия. Вие заговорихте за представянето на Пловдив. Искаме се да покажем на нашите зрители един добър пример. Госпожа Весела Цолова е директор на програмата България ви очаква. И добър ден, госпожо Цолова. Добър ден, здравейте. Да, разбрахме от вас, че всъщност община Пловдив се е представила съвсем наскоро в Великобритания на туристическо изложение в Лидс. Добре ли беше подготвена община Пловдив? Искам да кажа, че нашата програма е най-голямата, най-обширна и най-дълготрайна платформа за промотиране на България и в частност на всеки един, който е в всеки един представител, включен в нашата платформа. Община Пловдив, интересът към нея беше изключително голям и от над 70% от хората, с които разговаряхме по време на посещението, не бяха чували за България. И когато ние им показвахме предоставените материали от община Пловдив и община Бургас, това бяха двете общини, които ни подкрепиха, не може да си представите с какъв интерес се разглеждаха предоставените материали, запознаваха се с това, което могат да видят в България, в частност в Пловдив, тъй като платформата ни е насочена не само към имиджа, изграждане на имиджа на България, а най-вече да работим за всеки един от представителите при нас. Към Пловдив имаше интерес от страна на университетите. Най-големия университет в Лидс прояви, след като се запозна на място с историята, с археологията на града, с учебните заведения на града. Проявиха изключителен интерес да направят връзка с университет в Пловдив, да направят културен обмен. И всичко това е благодарение на възможността ние да презентираме на място фейс-то-фейс, лице в лице работихме в хората. Това са 7 дни работа по 12-13 часа на ден при непрекъсващ интерес от тяхна гледна точка. Те имат желание да научат неща. Англичаните по принцип са пътешественици. Аз разбирам, всъщност скоро да очакваме туристи от Великобритания, конкретно плод на тази туристическа борса, на това туристическо изложение, така ли? Да, и искам да подчертая, това не е туристическа борса. Това е уникално туристическо изложение, тъй като ние се представлявахме без конкуренция. Нашето участие беше единствено и само Welcome to Bulgaria.info. България ви очаква. Ние нямахме раздвоение на хората къде да отидат, на кой щанд да посетят и какво да идат. Те идваха при нас с интерес към България. В частност обаче, изключително важно да подчертая, че се интересуват как ще стигнат до града,
Има ли летище близко до града? Какъв е трансфера летище-град? След това има ли добър транспорт? Тъй като, пак казвам, психологията на англичанина, когато той прави градски туризъм, когато иска да посети Пловдив, защото той запомни на това изложение, 7-дневно изложение, само градовете, които бяха представлявани там, той иска да разбере дали е сигурност, има ли сигурност в този град. Той е видял какво ще види, но оттам нататък се интересува как ще стигне до града, каква е инфраструктурата на града. Има ли информационни табели? Как може да получи максимум информация? Какви културни събития ще имат в града? Всичко това ние го правихме възможно. Там и ги обучавахме на място. Заедно през линка, който ни е предоставен от община Пловдив, те влизаха на място, запознаваха се с календара от събития, какво предстои в Пловдив. Това е изключително ценна информация и възможностите на нашата програма са това. Госпожа Цолова, вие слушахте, следяхте дебата в студиото, стана дума за състоянието обаче на обектите, които очакват туристите. Какво ще стане, ако те, идвайки в Пловдив, ако има разминаване между техните очаквания, това, което са видели в брошурите и това, което заварят в града ни? Какво се случва от тук нататък? Значи нашата работа, която е на място, да промотираме Пловдив и да създадем един траен интерес, да можем да създадем едно желание и вече мисълта на посетителите на щанда да дойдат в Пловдив, ние сме си свършили работата. Пловдив от своя страна има кмет, има заместник кмет, има съвет по туризъм. Има много хора, които работят за популяризирането на града и аз мисля, че вашата община знае какви са възможностите на вашия град и как да не останат разочаровани посетителите на града, туристите в града. Добре, благодаря ви. Стана дума за едно добро представяне на община Пловдив на туристическото изложение, да не казвам отново борса, в град Лис. Господин Фратев, впечатлени сте от това, което каза госпожа Цолова? Аз искам да уточня само вашия първи въпрос, който стартирахме, за да има все пак дискусията да по-така реални измерения. Въпросът беше дали Пловдив е атрактивен туристическа дестинация. Да, той е атрактивен. Втори въпрос е, нали, в какво състояние е той, нали? И след като дойдат хората и видят какво състояние, дали ще го признаят за такъв. Защото те го знаят за атрактивен по литературата, по информацията, която получава. Вече въпросът казах всъщност, че Пловдив е най-древният град в Европа. Въпросът ми към вас е, ако дойдат туристите в Пловдив, ще видят ли наистина най-древният град в Европа? Така. И въпросът, по който тук се дискутира, отново чувствам тази разнопосочност, дърпане на черджето от три страни. Сега дали общината, дали там държавата трябва да свърши работата, дали видите ли отделния район или пък съвета по туризъм, който е неправителствена организация, трябва да вземе и да организира нещата. Но много съществен въпрос се повдигна тук по отношение на общинска охрана. По отношение на общинска охрана и по отношение на... Секулов повдигна този въпрос. Да. Това е основен въпрос въобще за състоянието на града. Защото това, че ние имаме такова предприятие, аз съм си поставил задача да запитам кмета колко актове са наложени от тази общинска охрана. Днеска пак се оплаква шефа на паркови градини, че му отскубнали дървета, че му откраднали помпа и така, че има вандали, но никъде не съм срещнал информация, че общинска охрана е хванала някой или е свършила нещо. Като общински съветник може да внесете питане в общинския съвет, за да ви отговори кмета. Госпожо Кокова, искате да допълните нещо към Искам да добавя, господин Фрати, за това как се рекламира Пловдив и благодаря на госпожа Цолова за това, защото тя призна труда на моите служители, които бяха в Лондон. Те бяха двама и работиха по 12 часа на ден, за да рекламират Пловдив. Искам да кажа нещо относно рекламата и приключвам. С нашия мандат беше за пръв път създаден сайт InfoTour Пловдив и Events Пловдив, защото в тези сайтове се рекламира първо Пловдив като туристическа дестинация, второ културния календар за една година напред. Тоест всеки туроператор от чужбина би могъл да провери, планирайки си екскурзия до Пловдив, какви културни събития ще има в Пловдив, може да ги посети. Рекламираме всички и държавни, разбира се, културни институции, като Драматичен театър, Куклен театър, Опел, Фиркалмор,
балети, филхармония. Също така рекламираме събитията, спортни, международни панаири, Пловдив, всичко това, което се случва в града. Защото ние си даваме сметка, че Пловдив като цял град трябва да си рекламира и да показва какво се случва през това време. Така че всички туроператори са безкрайно благодарни на това, включително и нашата виртуална разходка virtual.plовdiv.bg. Рекламирам ги, бих искала така да ги покажа и навсякъде ги показваме в нашите